Здравейте, ютубъри! Аз съм Кай22 и сега ще снимам едно от новите ми клипчета Minecraft Survival епизод 2. Първо като начало ще отрепя този педерас. Ей, майка ти и да те бъдате. Ей го на крипъра. Ай, сега ще се прецакате двамата. Гърми, гърми. Аре, гърми, гърми. Гърми, гърми. Ах. Аре, гръмнивете пак. Аха, да го иба скелета. Така. Да, като целяво не разбиха и... Както и да е. Тя ми сменя бутушите, че те се прецакаха. Така, ами, като за начало, смятам клип ще да не е много дълго, около 5 минути, за да мога да окача по-бързо. Все пак не искам нови клипчета. Бутуши, бутуши. Я искам да видя нещо само с този есмералд. Може ли да се правят? Не. Добре, ами смятам като за начало да си да направя... Какво да направя? Нямам абсолютно никаква идея какво да направя. Ами ще ви покажа сървъра какво представлява. Така. Махам летенето само. Айде, като за начало не. Ще го пусна. Истата уига. Тъпа истата уига. Той па не се казва така, бе, айде, козунак. Смятам, като начало ви покажа така наречен готините, ама тъпите къщички. Той човек, видите ли от така? Значи, не знам кое има в къщата, ама знам само едно, че той е много тъп. Погледнете сега. Чакайте. Така маха. Гледай, въобще не си е защитил къщата. Аз правя само едно така. Аре, едно така. И му влизам. То си има дупка и без стои. Ама, това се казва тъпи хора. Мога ви кажа само. Що за тапак не би се... Ах ти да е. Слендера. Този слендер миналия път го бяхме унищожили. Той път обаче са го защитили. Не са. Я ще го вправя. Няма го такова. Тук има тези арени за футбол. Те много ме радват, обаче както вие виждате не са ги защитили. Че са готини. Тези тикви за коса. Добре. Значи това ще ви покажа сега сървъра и може би ще ви кажа, ако искаш или кой там го гледа, да снима с мене. Какво това е? Бах ти къщата. Тук, както знаете от предишното клипче, ако сте го гледали, има креатив, няма PvP, ама това е хубаво, защото такова постоянно ще се трепим. Има гадни админи, където постоянно може ти блок. Foods. Омага. Others. Привет. Бах ти тая къща много ме радва. Ами, сега като за начало ще ви покажа... Също нищо не мога да ви покажа, защото на старата къща ми е грифка. Да ви кажа, че тук има много грифари. И... Ако някой ви грифа... Фък.
Има много грифари, само това мога да ви кажа. Тъпоти. Има много грифари и наистина грифът къщите. Само това, че тук половината хора са си приятели и никога не таковат. Никога нищо не може да направи админа или работите. Защото няма никой. Всеки казва, че не е станало това, което са го видяли. Зато и това е недостатъка на този сървър. Иначе като цял сървъра е готин. Аз сега ще ви кажа сървъра в описанието си, спирам клипчето ми, до нови срещи.